В новия си дом се чувствам прекрасно. Както хората казват, моя дом е моята крепост. Избрахме Мебели Копанарски по препоръка на моя приятелка и съм впечатлена от резултат, който постигнахме с тях и усилията, които положиха. Отношението, ангажираността през цялото време, съветите, които ни даваха, просто абсолютно всичко до най-малкия детайл. Процесът мина изключително лесно, през цялото време бяхме в постоянна комуникация и обсъждане на всичко, което трябваше да се осъществи по начина и вида, в който го виждате в момента. Защото не очаквах, че ще видя нещо толкова прекрасно, изпълнено до най-малкия детайл. Вие видяхте, че кухнята не е от най-големите, но изключително функционална. Реалната машина за една домакиня е от съществена важност в наши дни. Също така това, че хладилника е почти невидим. В частта в коридора имаме скрити пералня машина и сушилня, които са разположени една върху друга. И смятам, че наистина се получи страхотен резултат. Най-важните уреди за една домакиня всъщност на пръв поглед са абсолютно невидими. Това си е мечтата, която реализирахме благодарение на Мебели Копанарски. Бих препоръчала Мебели Копанарски с най-голямо удоволствие и се надявам в скоро време да имам тази възможност.